Здравейте! Днес продължаваме темата с стратегическия маркетинг в Южна Корея. Следващата препоръка е да се фокусирате върху мобилния маркетинг. Що се отнася до дигиталния пейзаж в Южна Корея, мобилните устройства са цар. С такъв висок процент на проникване на мобилни устройства, мобилният маркетинг е абсолютно съществен аспект на всяка дигитална маркетингова стратегия. От удобни за мобилни устройства уебсайтове до SMS кампании, фирмите трябва да са сигурни, че достигат до клиентите там, където те се намират, на техните телефони. За фирмите, които искат да продават своите продукти и услуги в Южна Корея, е важно да се съсредоточат върху създаването на удобни за мобилни устройства уебсайтове и разработване на мобилна маркетингова стратегия. Това може да включва създаването на оптимизирано за мобилни устройства съдържание, използване на мобилна реклама и включване на опции за мобилно плащане за транзакции в електронната търговия. Като се съобразяват с предпочитанията и навиците на южнокорейските мобилни потребители, фирмите могат ефективно да достигнат и да се ангажират с целевата си аудитория. За да използват ефективно мобилния маркетинг за достигане до потребителите в Южна Корея, фирмите би следвало да обмислят следните елементи. Оптимизирайте уебсайта на бизнеса за мобилни устройства, за да сте сигурни, че е лесен за навигация и използване за смартфони и таблети. Разработете мобилна маркетингова стратегия, която е в съответствие с целите на бизнеса и е насочена към желаната аудитория. Използвайте мобилна реклама, за да достигнете до целева аудитория и да привлечете трафик към уебсайта на бизнеса или магазина за електронна търговия. Включете опции за мобилно плащане за транзакции в електронната търговия, за да улесните потребителите да правят покупки на своите мобилни устройства. Наблюдавайте и анализирайте ефективността на мобилните маркетингови кампании, за да определите тяхната ефективност и да идентифицирате областите на подобрение. Трябва да партнирате с местна корейска агенция, ако искате да разширите бизнеса си в Южна Корея. Партньорството с местна агенция или дистрибутор може да бъде най-умният ход, който предприемате. Те ще могат да ви предоставят своите виждания, подкрепа и ресурси и да ви помогнат да се ориентирате в пазара и да успеете. От проучване на пазара до преводачески услуги и спазване на нормативните изисквания, местният партньор може да промени играта. В допълнение, местните партньори могат да помогнат на бизнеса да установи връзки с ключови лица с влияние в индустриални партньори, както и да съдействат за дистрибуцията и логистиката. Като работят с местен партньор, фирмите могат да придобият по-добро разбиране за южнокорейския пазар и да се ориентират в уникалната култура и бизнес среда. Има няколко фактора, които трябва да вземете предвид при избора на местен партньор, включително експертните познания на партньора в индустрията, репутацията и неговия опит. Също така е важно фирмите ясно да съобщават своите цели и задачи на своя местен партньор и да установяват силни работни отношения. За да си партнират ефективно с местна агенция или дистрибутор на южнокорейския пазар, фирмите трябва да се съобразят със следните препоръки. Проучете, идентифицирайте фирми с реноме и опитни местни агенции или дистрибутори в индустрията. Комуникирайте ясно целите и задачите на бизнеса с местния партньор. Установете силни работни отношения с него и ясно дефинирайте ролите и отговорностите. Използвайте опита и ресурсите на местния партньор, включително проучване на пазара, преводачески услуги и съдействия за спазване на нормативните изисквания. Наблюдавайте и анализирайте представянето на партньорството, за да определите неговата ефективност и да идентифицирате области на подобрение. Маркетингът в Южна Корея може да бъде предизвикателна, но възнаграждаваща задача за фирми, които желаят да инвестират време и ресурси, за да разберат местната култура и потребителско поведение. Следвайки основните съвети, които описахме в тези кратки видеа, фирмите могат ефективно да достигнат и да се ангажират с южнокорейските потребители и да успеят на много конкурентния пазар.
Това означава да разбирате местната култура и поведението на потребителите, изграждането на взаимоотношения с ключови влиятелни лица, използване на социални медии и онлайн платформи, фокусиране върху мобилния маркетинг и партньорството с местна агенция или дистрибутор. Следвайки тези съвети и адаптирайте маркетинговите си стратегии към специфичните нужди и предпочитания на южнокорейската публика, фирмите могат ефективно да продават своите продукти или услуги в Южна Корея и да постигнат дългосрочен успех на пазара. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръста вас правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!